Ви според нещо пробват вас някакъв с Мими, ще я тагна после да я последвате. Така, първо, ако искате промачо, защото не по-обичам там. Да. Той всеки го е пробвал. Играчка на Зая Байо, той е с играчка мъжка, защото две няма. 3, 2, 1. Бао, много bon. Да, хубаво. Ох, И скъпането бебе. тя се е били скучи? Да. Аз не съм взела. Да й дам малко. Не. Не. Ей, това ще дадем. Значи оценявам това 9 и 10, защото обичам На мен не ми хареса толкова много, така че. Аз царевица много не харесвам. Сега ще видим играчката на това. Това ми вижда. Померичета. Померичета ли много хубаво? Чакайте, сега ще гледате как ще яде. Облизваме го, ако има малко сол. Тя не бива да яде. Дай по-бавно. Ти разказва цялата теорема брат на математика. Така, нека сега да го пробваме и ние. Нищо. 10 лет аз много обичам. И аз 10 лет, и това е малко. Бе, айде играчката. 3, 2, 1. Хора, падна ни се. Не, това не е Батман. Това е... Не знам точно кой супергерой е. Да. Да се видим кой е. Някой си е. Не, Лея! Лея опаска на красота. Лея. Хора, това е... Железният човек. Аз само не ги знам. Ама в черно. Не в черно. Не в... Те в червено се летае. Да, между другото е много як. Ама покажи го, че той не се вижда. Вижте го, какъв е як. Хора, вижте му ръката! Тя не прави така и щупи ръката. Мими. Ако се лъжа. Не бе, че си щупи. Тя не се слага. Тя ми се помисля, че се слага, ама тя не се щупи. Тя не може да. Добре, нищо хубаво. Много е хубава. Това е като не, дето рисувахме като малки, ако помните, едни от Roblox, те са без ръка и без крак. Да. Да. Да се видим на мен да ривай. Вижте го като е грозно. Ами да, хора, ако ви е харесало това видео, пишете в коментарите какво искате да пробваме и останете така готини и позитивни. Чао! Чао!